и подкрепя нашите момичета. Дано и днес покажат класата си. Една огромна въздишка на облегчение имаше от тях вчера и сега с нови сили вече напълно ще се раздадат за публиката, аз съм сигурна. Ами въздишка, защото многобой е важен в Щутгарт. И двете съчетания трябва да са безупречно изпълнени. Разминаване в претъркаването, но много добре е изпълнена смяна. Точни изхвърляния. Риска също добре изпълниха. Браво. Изпълнение на нашия ансамбъл. Не смея да говоря през цялото време, защото стискам палци. Да, този свен ще се обадиш, а и хубаво. Специално шити по принцип за световното първенство, но се появяват тук на Световната купа. 17 950. Браво, но можеха и 18 да вземат. Така, силно се надявам. Някакси много трудно да се даде 18. Много трудно, много, но заслужават. Сега повеждат в класирането българките с чудесна игра. Аз ще те помоля в следващите съчетания, в следващите изигравания да ни отбелязваш колко са важни крачките. Защото крачките не винаги ни правят впечатление. Една, две крачки, с които се догонва.